пробит камък. Ето, тук е пробития. Пробитото на камъка, има изкото от другия край. Тук ще минем през пробития камък. Да се види. Ехо! Ако мога да ни падна, ще е добре. Опа. Тук сме точно под пробития камък. Отгоре, над нас, това е някакъв огромен камък, който е доста висок. Колко висок, не знам, но... Тук има някаква дупка под камъка, се вижда. Тук съм над мен, над главата ми е един огромен висок камък.